Трябва да ти кажа нещо важно. какво ще пожелаеш на децата за 1 юни? Да са здрави, усмихнати и да ги обичат всички. Обичайте всички! Здрави и всеки път да растат хубаво. Какво ще пожелаеш на децата за 1 юни? Да са живи, здрави, весели, щастливи и за ученици да нямат домашни. Искам да ви пожелая един хубав празник, да се грижите, да се вълнувате така за децата, защото радостта да растеш е може би най-съществената кауза в човешкия живот. Никога да не губят вяра. Застраховането може да осигури една възможност, когато имате труден момент, някой да ви подкрепи. И ако сте събрали пари за почивка, да не се наложи да ги давате за ремонт, ако се сяда да ви е наводнил, например. На децата за 1 юни ще пожелая да са здрави, но ако искат по-бързо, могат да вземат и една застраховка.